Здравейте, приятелчета! В днешния ми урок ще ви покажа едни от основните удари в кикбокса. Съвсем скоро направих една професионална среща по кикбокс. И това ме вдъхнови да ви покажа някои най-основните, най-лесните и най-практичните удари в кикбокса. Значи, заставаме си в нашата бойна стойка. Според зависи, ляв, десен гард, няма значение. Така, майгерито е прави удар, като прави удар в бокса. Заставаме в бойна стойка, дигаме коляното, може от страни да застана, се види, дигаме коляното и право напред. Разгъваме и леко избутваме с таза. Ето това нещо и пускаме. Значи, много е важно да пренесеме тежестта към десния крак, дигнем коляното, разгъваме, пускаме. Ето това е. Така, като връщаме крака, пак трябва да го свиеме, защото ако се получи ето това нещо, ще се закачи на пояса на опонента ни. Добре, още път ще покажа. Хоп, и връщаме. Така, това беше с предностоящия крак майгерито, сега ще покажа и с задностоящия. Пак право напред дигаме, гледате ръцете да са си горе, дигаме коляното, бутаме с таза и връщаме пак в бойна стойка. Айде още един. Хоп, и връщаме. Така, сега ще ви покажа някои много елементарни комбинации с ляво и с дясно майгери. Така, може да започнем с ляво майгери, ляв десен и след това дясно майгери. Пак ще покажа. Ляво, ляв десен, дясно майгери. Като абсолютно винаги са съвсем леко пресвити колената и ръцете сами в бойна стойка. Да покажа ли още един път? Айде. Ляво, раз, два, дясно. Така, много е важно на майгерито с десния крак, да пак, ето ще покажа таза. За да вкараме някаква сила, трябва да бутнем с таза. И за това трябва да се не свети колената, за да може да сме стабилни. Иначе ще загубим равновесие. И ръцете горе. Добре? Добре, и само да ви кажа, че ако, за да не си чупите ръцете, нали, навънка, на улицата, винаги може да се случи нещо, най-лесно е да се защитите по този начин. Дигаме коляното точно с това майгери. Като ти затича някой, се прави на биткаджия, само е това нещо. Опъваш право напред коляното и трябва да стегнем и тялото. Иначе, ако не си стегнем тялото, ще ни изтласкат. И винаги трябва да сме така, по този начин да са ни краката, да сме стабилни. В следващия ни урок ще ви покажа и мавашитата с ляв и с десен крак. Това е долу-горе, си го представете като крушетата в бокса. Айде, чао! И не забравяйте да ми пишете страницата на Бокс Клас във Facebook.